В онлайн системата на висшето училище има качени над 1300 курса. В помощ на работата, на сървър на университета е инсталирана нова версия на системата за синхронно дистанционно обучение. В този период определено може да кажем, че всички сме доста по-натоварени, тъй като комуникацията изисква през тези платформи, през електронна поща. Малко повече комуникираме помежду си. Вече провеждаме онлайн заседания на катедрени съвети, факултетни съвети, ректорския съвет, академичния съвет заседава. Предстои вероятно и общото събрание да заседава онлайн. И мога да кажа, че много бързо се пренастроихме и вървим в този режим. И може би един от университетите, който най-добре се справя в тази ситуация. Не поставяме под риск приключването на семестъра, всичко върви в нормите, планирали сме се всички дейности, така че надявам се да нямаме проблеми. От тази събота и неделя започва да се провеждат и онлайн предварителни изпити за прием в Русенския университет. Тествахме преди няколко дни започнахме, до вчера тествахме системите, те работят много добре. Тестовете ще се задават електронно, онлайн ще се базират кандидатите. Групите ги правим по 15 кандидата, за да може да ги регулираме добре да се проведат от една страна, от друга страна да осъществим контрола на явяването на кандидатите. Ние ще проведем изпити по български език и история в събота, два изпита, и в неделя български език, биология и техническа подготовка. Общо 5 изпита, за които вече са се записали 75 кандидата. И така, вероятно, всяка събота и неделя ще провеждаме онлайн предварителни изпити, така че нашите кандидати могат да заявят участие и да се явяват на тези изпити. Също тествахме днес системата. В един времеви график ще може да направим няколко стаи, виртуални стаи, в които по 15 кандидата да се явяват. Така че едновременно ще може да правим и изпити с повече кандидати. Приема на студенти в университета е в 50 специалности от 23 професионални направления. Кандидатите, които ще завършат средното си образование през настоящата учебна година, също могат да се запишат, за да участват в предварително класиране и условно записване за определен брой места в университета.